Тази хубава риба, сега ти си фащам аз тука. Опа, щупих ведицата. Ай, сега ти си ловим риба. Фанах нищо голямо. Опа! Никой. Копачво! Ти какво искаш от мене? Ари изчезе, бега тука, мангал. Аре, бега, да не ти дам една въдица. Ай, изчезва една въдица, бе. Ще ти дам аз на тебе една въдица. Ай, ще ти дам въдица, бе. Ечо, 29 стотики. Айде, заминава, изчезва от мен, айде. Айде, дипате ми. Ай, ще ме занимава, той тук сбирите му. А нещо, рибата се щупи, въдицата се щупи. Ти какво ме плюеш тука, бе? Ще го прибия, ти казвам, човек.